За мен е особено удоволствие днес, в Световния ден на здравето, да отлича с почетния знак на президента наши медици, които с чест и достоинство изпълняват своя свещен дълг, посвещавайки времето, здравето, живота си на живота и здравето на българските граждани. Напоследък често обсъждаме темата за изборът, който правим. Вероятно, всеки от вас в своя професионалния път имал повод да обмисля предимствата на работата в чужбина. Затова искам днес, използвайки този повод, да изразя своето уважение и признателност за избора, който вие направихте. Избор, наречен България. Въпреки всички предизвикателства в вашия професионален път. Повечето от вас работят в едни от най-натоварените сектори на системата през миналата година. Спешната помощ, инфекциозните и интензивните отделения. Вие сте сред хората в България, които най-добре познават вируса, отнел живота на много хора. Немалко сред тях и наши медици, чиято памет почитаме днес. Затова за вас статистиката на болни и оздравели не е просто числа, а човешки съдби. И нерядко в вашите неимоверни усилия да възстановите дишането на вашите пациенти, вие самите оставахте без дъх от умора и изтощение. Искам да ви благодаря за всеки излекуван пациент, за всеки спасен човешки живот. Да ви благодаря за това, че останахте и продължавате да бъдете на първа линия, въпреки трудностите и въпреки риска за вашето собствено здраве и живот. Коронавирусът разкри болезнено недостатъците на системата. Неравенствата в достъпа до медицински услуги и дисбалансите в разпределението на човешкия и финансов ресурс. Многото загубени човешки животи направиха нетърпимо пренебрежението към факт, че системата е смъртоносна болна по отношение на профилактиката и превенцията на социално значимите заболявания. Защото през миналата година едно инфекциозно заболяване задейства паник бутона за значителния риск за здравето и живота, който крият именно неинфекциозните болести, като рак, диабет, сърдечно-съдови заболявания. Вие самите знаете, че те са основната причина за високата смъртност в България. Убеден съм, че правото на здраве, а не апетитът за печалба от болести, трябва да бъде водещият принцип, на който се подчинява цялата наша здравна система. Отдавна се говори, че нашата здравна система се нуждае от лечение. Лечение, което да я направи много по-ефективна в опазването на човешкото здраве. Лечение, което да създаде такива условия за много по-добра ваша професионална реализация, за съхраняване на вашия живот и за разгръщане на вашия талант. И аз много се радвам, че след тази среща ще мога да чуя именно вашите виждания на хората, които вършите реалната дейност в тази система, как тя да стане по-ефективна, как да отговори и на световните водещи тенденции, и на големите очаквания на българските граждани. Днешната церемония, уважаеми отличени, е израз на дълбоката признателност на обществото ни за вашият висок професионализъм и всеотдайност. Те е знак на почет и към всички ваши колеги в системата, приели идеята за право на здраве. Поздравявайки ги още веднъж с заслужените отличия, искам да ви пожелая много здраве, енергия и воля в вашата високо отговорна мисия и да ви пожелая лично щастие. На добър час!